Аз не исках някоя, която да пасва на раните ми и на разбитите ми парчета. А някоя разбита като мен, която знае от какво се получава разбитото в сърцето и душата. И колко дълго се лепят. Някоя, с която да сме несъвършени, надраскани, счупени от неправилни напасвания. Някоя с ръбести ъгли, с труден характер, цапната в устата, с много кусури и грешки. Някоя луда за връзване. И да, намерих я. Жена бедствие. Жена цяр. Жена, която се събира в шепата ми. Малка, но голяма. Жена, дете. Жена, която ме дари с ордена на мъжеството. Жена, която с красотата си кара природата да й завижда. И успява. Тя е като цвете. Живее свободно, но само с точната топлина и светлина. Трудна е за обичане, но ако беше лесна, нямаше да е интересна. Труден съм за обичане, всичко е трудно с мен, но тя ме сложи в своя плен. Мъжка болка. Влюбените знаят защо.